Ела! Хайде, какво стана? Ще го хване! Спешни новини? Златната топка на легендарния футболист Кристиано Роналдо е открадната. Основният заподозрян според властите изглежда е член на ГЛ Шоу – Стас. Златната топка на Роналдо. И Стас е основен заподозрян. Невъзможно! Но ви казвам, че съм невинен. Моля ви, нека да се обадя на брат ми. Телефон? Добре, дай му мобилния да се обади. Определено му поставиха каква. Получавам обаждане. Това е Стас. Хайде, Стас. Димон, не бях аз кълна се, не направих нищо на Роналдо. Ще намеря доказателства и ще те оправдая. Разбери кой наистина го направи. Аз съм невинен. Накрая пристигаме, затвори телефона. Сигурен съм, че ти изкориха номер. Знам, че няма да се откажа, докато не станеш невинен. Казвам ви, че съм най-големия фен на Роналдо. Никога не бих направил това. Точно за това го направи. Обичаш го толкова много, че му открадна златната топка. Не! Приятелю, уморен съм. Нека хапнем обяд и да пием кафе. Ти стой тук, хайде. Аз също искам да ям. мърдай. Стой тук. Айде, чао, лузари, изчезвам. Не, Чао, лузари, невинен съм. върни се. Вземи това. Джетски! Сега ще избягам. Бай-бай! Да вървим. Мисля, че им избягах. Не, момчета, те ме гонят точно там зад мен. Помощ! Помощ! Не ми приближават! Ще те хванем. Ела тук. Червей, няма да избягаш от нас. Приятелю, загубихме го, не го виждам. Къде е той? Не мога да повярвам, но мисля, че успях да им избягам. Не ги виждам никъде. Погледнете! Може би съм свободен. Трябва да се гмурна и да плувам до брега. Чудесно, паркирах го и тръгвам. Ей, виж! Той избяга. Не, той не може да е избягал. Той избяга. Той го открадна, остави го тук и избяга, приятелю. Това е много лош човек. Няма проблем, приятелю, ще го намерим. Колата им! Ще го взема и ще тръгна. Тук беше нашата кола. А къде е сега? Къде изчезна, приятелю? Къде е колата ни? Може би Стас го взе, но няма проблем. Има тракер върху него. Хайде да го намерим. Да, хайде по-бързо. Ох, приятелю, защо ми се случи това? Адисей, моля те, отвори бързо! Стас, знам какво се случи. Кажи ми, че не си го направил ти. Разбира се, че не го направих аз, невинен съм! Ето го колата. Не е вътре Стас, но няма значение. Хайде да го намерим. Хайде, приятелю, хайде. Хайде! Но някакви бодигардове ме преследват, вероятно защото откраднах колата им и те могат да я проследят. Така че те скоро ще бъдат тук. Имам една идея. Да, помогни ми! 1 hour later. Но защо са трима? Кой от тях е Сташ? Слез от колата. Трябва да се разделим, ти ще тръгнеш наляво, а аз надясно. Стас, хванахте. Какво? Какво искате от мен и кой е Стас? Извинете ме, госпожо, направих грешка. Стас, намерихте? Аз не съм Стас. Чакай, ти си брат му. Може би съм, но какво общо имам аз? Колега, ела тук сега. Дай ми сега телефона си. О, защо? Заповядай. Хайде, обади се на Сташ по телефона. Дай ми го. Не го вдигай! Да, човече, спасих се! О, брат ми звъни по телефона! Ела, Одисей! Сега знаем къде си. Имаме и местоположението ти, Стас. Какво? Как се заблудих така? Защо го вдигнах? Не знаех, че не е Одисей! Трябва да отида бързо при Христина! Вземи. О, човече, колко глупав е Стас! Сега знаем къде е той. Хайде. Кристина, нуждая се от помощта ти! Станислав, не се тревожи, знам какво се случи и имам наистина страхотна идея. Каква идея имаш, Христина? Моля те да е нещо добро! Това е нещо много добро. Имам две идентични коли и трябва и двамата да носим същите дрехи. Ще вляза в една от колите, ще облека твоите дрехи, за да приличам на теб. Те ще ме следват и всичко ще бъде наред. Ще се измъкнеш. Ти си номер 1! Знам. Да го направим сега, защото знаят къде съм. Да вървим.
приятелю. Тук някъде трябва да е Сташ, приятелю. Хайде, да го намерим. Да, хайде. Ето ги, Сташ. Две еднакви коли. Така няма да ни намерят, изобщо ще се объркат и аз отново ще избягам. Много добре. Ето тук е местоположението му. Виждам колата. И двете коли са еднакви. Носеха еднакви дрехи, приятелю. След като ти казах какво чакаме, хайде да тръгваме. Не се притеснявай, няма проблем. Ако е необходимо, ще ги сваля с тракера. Разбира се. Перфектно, те ни следват и планът ни е в действие. Ето ги, точно зад мен са. Последвайте ни. Добре, аз ще завия от тук. Сигурно ще ги объркаме, момчета. Приятелю, подготви тракера. Да, но кого да застрелям? Не знам кое е на Стас. Стреляйте и с двете, за да сме сигурни. Хайде. Колега, стреляк си по двете, така че винаги ще знаем къде се намират и двете коли. Сега винаги ще знаем какво се случва, къде се намират и всичко останало. Следват ни, моля те да проработи плана, невинен съм. Кое от двете е? Да вървим надясно. Да! Сигурен ли си? Не знам. Перфектно, следват ме, планът ми проработи. Да, приятелю, свободен съм, следвайки Христина, чао. Това е! Приближаваме се, да вървим. Но отпред е задънена улица, не знам къде да отида сега. Мисля, че ще ни избяга това. Не мърдай. Излез навън, Стас! Хайде! Излез навън. Хванахме те, Стас! Изчакайте. Не съм Стас. Шегуваш ли се с нас сега? Какво да ви кажа, просто планът ми проработи. Тогава, кажи ни къде е Сташ сега. Не знам къде е Стас. Хайде, кажи ни сега! Аз съм невинна. Имам всяко право да не говоря. Напуснете сега. Хайде да се махнем от тук! Плана ми проработи и отивам бързо да информирам Стас. Ох, Христина. Ела, Христина, планът проработи, много благодаря. Да, всичко мина чудесно. Къде си? Сега отивам на стадиона, ще се видим по-късно, благодаря отново. Чао! На стадиона ли си? Аха, добре, чао, ще се видим. На стадиона е Стас! Хайде да го намерим. Да, нека отидем бързо да отидем! Meanwhile, Така че това е къщата на Роналдо. Хайде да влезем вътре да намерим данни. Виждам, че къщата на Роналдо има охранителни камери, което означава, че ще има повече доказателства. Хайде да влезем вътре. Почукваме на вратата. Основно, ако почукам на вратата, няма да ме пуснат да вляза просто така вътре. И изглежда много странен. По-добре да намеря някакъв план. И вярвам, че имам най-съвършената идея. Сега съм готов. Моля, отворете! Здравейте, омъжена ли сте? Съжалявам, не се интересувам. Наистина съм омъжена и дойдох тук да работя, да почиствам. Но чистачката си тръгна преди малко. Трябва ли пак да чистиш? Да, Роналдо обича да държи дома си винаги чист. И ако не го почистя, той ще се ядоса на вас. Добре, заповядайте. и този Роналдо има още една чистачка. Ох, приятелю. Чистя го, чистя! Уф, отървах се, хора. Но сега трябва да намеря охранителните камери и да взема картата с памет, за да намеря доказателствата и да открия истинския крадец. Да видим какво има тук. О, това е спалня. Тук някъде трябва да има камера. Нека потърсим. Тук няма охранителна камера. Ох, ето я камерата. Чудесно! Някъде тук трябва да е картата. Ето тук има карта памет, която ми трябва. О, толкова бързо ли приключи? Да, свърших за днес, отивам вкъщи. Изчакай малко, може ли да ми дадеш телефона си, моля? Казах ти, че съм омъжена и имам 4 деца. Край! Добре, хайде, довиждане. За щастие имам още една кола. Само БМВ и трябва да се обадя на моя приятел Антони. Довиждане! Какво чакаш? Изкачи дрона нагоре преди да ги загубим. Да! Сири, обади се на моя приятел Антони. Ох, някой ми звъни по телефона. Това е Сташ. Ела, Стас, какво стана? Антони, много ми трябва помощта ти. Какво? Избягах от полицията и ме преследват с дрон над главата ми. Искам помощта ти. Не се тревожи, братле, имам страхотна идея. Ела бързо да се срещнем на Стария мост, нали? Чао! Страхотно, след 5 минути ще бъда там. Моля те, помогни ми. Разчитам на теб. Виждаш ли нещо? Да, следвам неговата кола! Ела, Стас, имам идея. Какво мислеше Антони? Хайде и ще видиш сега. Къде изчезна това? Видях червената кола, която мина под моста! Но къде е това сега? След като го загуби на моста, да отидем да видим. Да, вероятно е там, да вървим! Сега, когато колата е в различен цвят, определено ще ме изгубят. Приятелю, виж това! Знаех си, че със сигурност смениха цвета на колата!
Какво? Пребоядисаха го? Да, приятели, от червена кола я направиха друг цвят! Чао! Успях, Стас, папа! Но ако всеки път ме намират, може и сега да ме намерят. Дали нещо са направили? Нещо чувам. Чувам шум! О! Червените ми сложиха тракер и мислеха, че така ще ме хванат, сега ще видят. Ще поставя този тракер на кученцето. И ти ще ги заведеш където искаш, сладко мое кученце! Браво на теб! И сега може да тръгнеш, върви! Сега, момчета, да отидем на стадиона. И по-конкретно съблекалнята. Приятелю, виждаш ли докъде ни води това? Не мога да разбера, някъде тук показва, че е тракерът! Какво е това? Ела тука! Показва ми, че тракерът е върху него! Виж тук! Те ни правят на маймуни! Той сложи тракера на кучето. Как ни преметна така? Хайде бързо при шефа сега! Хайде! Невероятно! Това са съблекалните на Роналдо! Ще звънна бързо на Димон да видя какво става! Добре, справим се. Някой ми звъни да видя, това е Стас. Ела, Стас, да знаеш, всичко е под контрол. Току-що получих картата памет и отивам да я разгледам. Наистина ли? Искам да докажеш на всички, че съм невинен! Ще разберем кой е истинският крадец. Знам, че не си ти. Добре, Димон, ще потърся и аз за доказателства. Ще се видим, братче. Чао, чао, обичам те. Значи, да докажа, че аз не съм крадеца. Ах, Роналдо, никога не бих ти направил нещо такова. Никога не бих откраднал твоето златно кълбо. Аз те обичам, ти си моят идол. Чувам стъпки. Някой идва. Трябва да направя нещо бързо. Трябва да се спася. Шефе, съжалявам! Как влязохте тук? Нито почукахте на вратата, нито нищо. Не ви ли е срам? Защо не почука на вратата? Извинявай. Извинявай, шефе, извинявай! Какво искате от бащата на футбола? Какво ново за мен? Съжалявам, шефе! Чухме гласове и дойдохме да проверим дали всичко е наред! Трябваше да ме безпокоите само ако имате добри новини, нали така ви казах? Извинявай, шефе. Ще тръгваме, шефе, нали така? Веднага! Когато имате добри новини, върнете се! Съжалявам, шефе! Изглежда, че шефът днес не е в много добро настроение. Той е много нервен! Никога не съм виждал такова нещо! Той също е напълнял! Невероятно как го повярваха това, гайс! Добре, че всичко е наред! Късметлия съм, но трябва да продължа да търся доказателства! Или може би да се скрия тук и когато някой влезе тук, ще чуя какво казва и така със сигурност ще науча нещо! Ще вляза в топките и ще се скрия! Аз съм голям, не се побирам! Успях да се вмъкна и да вляза вътре, само главата ми се вижда, затова ще сложа тая топка на лицето си! Така никой няма да ме види! Надявам се това да работи! Както знаете, някой е откраднал златната топка на Роналдо и го изигра на Стас. И всички вие имахте мотив да го направите. Какво направихме, за да имаме мотив? Ти, Антони, винаги си бил в конфликт с Стас. Ти, Одисей, си голям фен на Роналдо и винаги си имал спор с Стас за това кой е номер едно почитател. Аз съм номер едно! Ти, Кристина, обичаш златото и би направила всичко за златната топка. Това го знаем от предишните предизвикателства. А защо съм заседнал? Нямах никакъв стимул. Просто се озова на грешното място в грешното време. Значи всички имате мотив, освен мен. Къде е Мария тогава? Мария е съпругата на Стас. Не би направила нещо такова. Да, точно. Добре! Така че, нека разгледаме доказателствата, които имаме тук. Да хванем крадеца. О, тук има кучета! Имам една идея! Сега не можете да ме хванете, кучета! Ака! Сега трябва някак да влезем вътре! В дома на Роналдо! Роналдо излезе с кафето си. Той се скри. Роналдо не го видя. И сега крадецът влиза вътре. И така, нека преминем към първото предизвикателство. Както видяхте, престъпникът имаше много добър баланс на кокили. Затова кучетата не го хванаха, така че ние ще направим точно същото. Добре, кой ще отиде пръв? Аз разбира се, тъй като вече съм облечена и готова. Кристина, започни първа, да започнем предизвикателството. Ела тук! Готов ли си, Одисей? Готов съм! Добре, айде! Имам го! Аз съм много добър! Ще го направя, хайде! Това е много трудно, но аз съм клоун, така че не ми пука! Да тръгваме.
Одисей е много добър. Браво на него, но той е и много подозрителен. Да вървим! Това е трудно! Хайде! Почти стигна! Той почти свърши! Не завърши, но няма значение, ти се справи много добре! Да, не мисля, че някой ще се справи по-добре от мен. Защо е толкова високо тук? Не изглеждаше толкова страшно. Ох, Виктория вече се страхува. Айде започвай! Много говориш, хайде с 3! 1, 2, 3, Чудесно, ще опитам. да тръгваме! Колко трудно може да бъде. Да тръгваме. Ух, падам. Аз няма да направя това нещо. О, хора, тя дори не направи една крачка. Това не е за теб. Ако дървото беше паднало върху мен, щях да се нараня, ти си най-лошата досега! Не ме интересува, аз няма да рискувам живота си тук. Върви си, да! Антони, ела тук! Ще го направя лесно. Преди работех в цирк. Да, изглеждаш като клоун! Какво казваш? Ти си клоунът! Говориш много, така че започни с 3. 1, 2, 3! Да тръгнем! Хайде да довършим. Това нещо е за малки деца. Много е лесно за мен. Целият ми живот работех в цирк. Не очаквах някой да се справи по-добре от мен. Момчета, Антони е много подозрителен. Вижте колко лесно го прави. Това е логично, защото той работеше в цирк. Да, затова той е такъв клоун! Бам! Топката се върти, така излита. Гол! Виждаш ли, с лекота го направих, все още стоя. Просто така, за да изглеждам като висок човек до теб. Спокойно, ти спечели! Хайде в офиса! Така трябва. Не казвай повече лоши неща за мен. Хайде! Ела с мен! Завършихме тест номер 1 и според мен най-невинната беше Виктория! Казах ти, нямам нищо общо с това. Добре, ти си свободна да си тръгнеш, но не можеш да напуснеш страната, докато не те оневиня напълно, докато стигна до заключение. Аз как ти да напиша? Щом приключи разследването, ще си свободна да отидеш където искаш. Какво кажеш? Бягай! Отиваме на доказателство номер 2! Хайде да играем сега. Карай гол. Така, приятелю, така, браво. О, този влезе в къщата! Какво прави този пазач там? Да, този пазач не знае как да си върши работата. Той отиде до кутията с кабелите. Режа подходящите кабели, за да мога да отворя сейфа. Остана този кабел, сигурен съм, че това е то. Да, сега е готово да го отворя. С кабелите, които той отряза, свали охранителната система и камерите. Но той също така отвори сейфа, за да вземе златната топка. Пичове, този ще открадне златната топка. Той отвори сейфа! Ето го златния балон, край за Роналдо. Няма да имаш повече златна топка. О, забравих основния си инструмент. Ох, нещо му падна. Трябва да тръгвам. О, нещо чух. О, крадец. Спри се. Върни се, ела тука. Достатъчно! Хайде и ние сега на предизвикателството! Видяхме как престъпникът деактивира охранителната система. Така че тук имаме 3 бомби с различни кабели. И вие ще трябва логично да ги изключите. Надявам се всички да сте късметли и умни. Бомби! Аз нищо не знам за бомби! Изобщо не се притеснявам от тези кабели. Ще го направя аз. Добре, тогава може да е въпрос на логика. Надявам се да го намеря. Аз ще го отрежа на произволно, не ми пука, така или иначе вероятността да отрежа грешните кабели е малка. Ще изрежа жълтото, защото не харесвам този цвят. Чудесно, няма експлозия. Измъкна се Одисей, но виж тук. Работех като електротехник, така че тези неща са ми лесни. Как стана така, че си правил различни работи? Бил си клоун и електротехник. Някога бях и футболист, извършвах много работи, но това е дълга история. Най-накрая, ето го. Видяхте ли, че нищо не се случи? Аз го знаех. Ох, момчета, това не е добре. Както и да е, след като избрахте различни цветове, аз ще използвам логика и ще срежа червения кабел. Аз ще отида малко по-далеч, защото се страхувам. И аз също. Ох, момчета, спирам. 1, 2, 3. Добре, че отместих. Да, бях сигурна, че няма да мине добре това. Мисля, че всички знаем кой е невинен тук. Измий лицето си и да отидем в офиса. Как така станаха косата и лицето ми? Ух, знаех си, че този цвят беше капан. Да, Кристина, ти си невина, така че си тръгвай. Вземам това, господин полицай. Вземи каквото искаш, просто си тръгни. Сега останаха двама заподозрени. Одисей и Антонис. Да преминем към доказателство номер 3. Ела тук, червей. Да видим какво ще направи този. Ох, този се качи на мотора. Какво ще направи пазачът сега? Няма да избягаш от мен.
никога няма да го настигне с тротинетка. Да, това е бавно. Казах ти да спреш. Изглежда, че престъпникът е избягал. Така че, нека преминем към предизвикателство номер 3. Да тръгваме. Така че, дойдохме на морето и ще видим кой от вас кара джет по-добре. Изобщо не се притеснявам, постоянно играя Rocket League. Какво Rocket League? Аз карам BMW и съм най-добрия. Полудял ли е напълно? Не говорете много и бъдете готови с съревнованието. Хайде, Одисей, готов ли си? Готов ли си? Да, готов съм. С 3 да започнем. Да, с 3. 1, 2, 3 да вървим. Добре се справят. Чудя се кой ще бъде истинският заподозрян. Да, минах го! Справям се добре, чао! Какво става? Къде отиват? Тръгват си. Ей, момчета! Къде отидохте? Защо ме води някъде другаде това? Какво се случи с джетски? То тръгва само. Нещо се случи с джетски и те се изгубиха. Да се върнем в офиса. Всички са невинни. Няма никакъв смисъл. Одисей и Антони се загубиха в морето, а Виктория и Христина са невинни. Няма друг заподозрян тук. Нещо ми е обягнало. Не е възможно. Едно видео, което се нарича Съблекалня. Да видим. Ето го крадецът. Не съм го виждал преди. Той скри топката в съблекалнята. Трябва да уведомя Стас веднага, преди крадецът да се върне, за да вземе обратно топката. Толкова време никой не е дошъл, гайс! Ще продължа с търсенето, така че... Димон ме вика. Какво иска пак? Здравей, Димон! Стас, още ли си в съблекалнята? Чудесно, златната топка е скрита някъде там. Какво имаш предвид, че златната топка е тук? Но внимавай, крадецът може да се върне, за да го вземе. Имаш право, чувам стъпки. Някой идва! Ти си много силен, но аз тук няма да се откажа просто така. Забърка се с грешния човек, лош крадец. Сега ще видим кой се крие зад маската. Не мога да повярвам, че зад всичко това стоиш ти. Всичко това го направих с причина. Не мога да си представя нито една причина да направиш това и да ме поставиш в тази позиция. Текчен съм, цял ден се занимаваш с Роналдо и правиш... Цял ден гледаш футбол и Роналдо, омръзна ми. Но той е най-добрият, нямаше как да не го направя това. Затова исках да дам златната топка на Меси, защото е по-добър. Нехуманно е да откраднеш златната топка на Роналдо и да я дадеш на Меси. Това е погрешно. Нечовешко е да ме игнорираш. Добре, ще ти обръщам повече внимание, но сега да върнем златната топка на Роналдо, добре? Добре, съгласна съм. Половин минута, Мария. Къде отидоха Одисей и Антонис? Спратих ги на ваканция, не се тревожи за това. Те си прекарват добре. И така, Роналдо, моля те, отвори се. Притеснявам се. Видиш аз? Ти трябва да се притесняваш. Здравей, Роналдо! Здравейте! Златната ми топка ли е това? Да, това е Мария. Къде го намерихме? Голяма история, остави по-добре. Важно е, че го намерихме и ви го донесохме. Добре, благодаря. Автограф ли? Плиз! Разбира се, ела. Не мога да повярвам. Имам автограф от моя идол. Ще си направя татуировка. Много благодаря. Хайде, чао, да се приберем вкъщи.